Здравейте хора, добре дошли в моя канал. Казвам се Виктория и днес ще ви покажа подготовка за концерта, който ще се случва утре и на Деня на таланта. Хайде! Guys, добро утро от мен. Аз почвам влога без Вики. Так, днес сме 17 март 26 година и в момента вървим към Даскал, защото имаме репетиции за утрешния ден. Утре имаме концерт и аз за първи път ще танцувам джаз танца и ще танцуваме ремикса и съм много ексайтнати. Ето ни след няколко часа танци. Закъснях за Вежди, отивам сега на Вежди при ледата на най-добрата ми приятелка. Но скоро с Вики правим филм Истината зад блясъка или Реалността зад блясъка, нещо подобно беше. Ще ви покажем как реално седят нещата, няма само блясък, грим и така нататък. За всичко това седи много труд. Много нерви, много емоции. В момента аз ще се пръсна. Не мога да си събера мозъка да таковам, защото утре концерта в момента довършваме някакви супер минимални работи. Все пак. И така, ще ви апдейтна по-късно. Да предавам щафетата на Вики. Здравейте хора, официално е деня на концерта и съм си събрала тук багажа. Чанцата ми няма да събере това, което събрах в сака, затова отивам на училище с сак. Имам първи 3 часа танци, така че хайде да ходим и да се подготвяме. Става още 1 час и после правим последна репетиция преди концерта. Сега отивам към мола да хапна набързо и тогава сигурно ще се върна в училище или ще отида в туалетните направо да се оправям. Така, това е банданата, с която, по-скоро лентата, с която ще трябва да танцувам, но нямам избор. Трябва да съм с нея. Сега точно часа е почти 3. Не 3:30, трябва да сме готови. Набързо ще се направя само очите и съм готова, облякана съм. Вземам на Данито фреш и отивам при нея сега и заедно ще хванем автобуса. Така хора, аз съм готова. Данито се оправя. Здравейте! Аз забравих да снимам малко по моя телефон. Хора, малко забравих аз да снимам, обаче аз се чудя между това червило и червено червило. Пак са на същата марка на Golden Rose и двете, но май ще е червеното червило. Грима ми е окей. Успях да уверя да го оправя. Само червило и очна. Това е. Така хора, закъсняваме с 10 минути. Вижте ми грима. Мое става. Каза, че мое става. Но си хубаво. Ти също. Сега малко закъсняваме. Госпожо Стефанова, много ви обичаме. Ще ни простите, знам. Стасто и Стефито сега се оправят. Стасто тук с нейния готин аутфит. Моя ето го. Ето е госпожата. Кажете здравей на влога. Мачи. Да, и госпожата е матчинг с нас. Данито сега тук с момичетата за танца репетират там някакви работи, още са с ролките. Диана дойде вече и сме тук. И имаме малък матчинг момент. Сега ще влезем след малко и най-вероятно скоро ще започнат репетициите, така че хайде. Първият ни концерт свърши. Мисля, че се справихме добре. Жата ни похвали. Така че да, ето кадри и от как мина.
Здравейте, хора! Приключихме вече с флората. И като цяло мина много добре. Разбира се, може и още. Но ще се видим на Деня на таланта, а до тогава ще гледате малко от репетициите. Чао! Това беше клипче от днеска по-рано. Сега съм вкъщи с кучето ми и остават може би около 6 дни до Деня на таланта. Ще видите създанието как репетираме. Здравейте, хора! Днес не снимали от супер много време, но скайте ни палки за утре. Много съм изморена, не за вода. Няма да се обяснявам колко много обича безурната вода. Снимахме през Вики телефона, телефона вече бъгна. That's so sad. И какво друго? Няма да правим дуета, тъй като просто сте ни тотално са изморени, че да приемат много информация в момента. И така че хора, чакайте апдейт. Съм вкъщи след още една дълга тренировка с Данито и ще изпробвам продуктите на Миша. Маска за лице, пачовете, защото Данито ми ги препоръча, пък аз много обичам марката Миша. Not sponsored, by the way. Маската е готова, не изглеждам кой знае колко чаровно, но няма значение. С мед и кожата ви да изглежда по-здрава и да блести. След като я нанеса, сега ще изчакам 10 минути, 10 до 15. И после ще пробвам пачовете, то реално трябва да спастях, така че да, ще си сложа пачовете. Така, хора, мола сме с Данито яде. Аз взех Цезар салата. Аз взех Subway. Мега класическия сандвич. И сега отиваме към Даскал за украсата да правим и да, остават няколко часа. Да, 2 часа. После ще гледам. Да. За да стегни. Да, да. Облека. И то. Да. И нека да започне шоуто. Да. Така, хора, аз съм готова. Очите ми. Косата ми. Данче тук се оправя. Следващия кадър ще бъде сигурно от представлението, така че да има може би около 20 минути. И да, хайде!
знам Вики дали ви е апдейтнала, обаче аз ви апдейтвам и изглеждам така вече след концерта, след Деня на таланта и след отворените врати. Look at me. В общи линии такова е положението. Сега вече се прибираме. Много ви благодарим, че гледахте влога. И така, днескашния влог приключвам, макар и кратък да беше, наистина отне доста подготовка. Много части от процеса не показахме, защото бяхме физически натоварени, психически натоварени. Но се надявам да има все още такива влогове и да, ако ви е харесало, абонирайте се за канала ми, лайкнете това видео да не изпускате още такива и до следващото.